Това видео го правя за честити 100 видеа. Да, точно така. Стигнахме 100 видеа, прогреса ни работи. Да, прогреса работи. Стигнахме 100 видеа в YouTube. Просто нямаше как да не го запиша на видео. И днес ще играем една игра в Roblox, където има някакви като цунами и трябва да оцелеем, примерно. Така че сега ще почнем да го правим. Не, защо? Добре, това е поредния клип на телефона, просто ми омръзна да снимам телефона, така че предлагайте игри за Mac компютър. За Mac лаптоп, макар че е компютър. Така. Мой следващ, не знам кое видео да е на компютъра. Имаме само едно, което е ужасно, ужасно. Добре. Примерно мога да снимам Майнкрафт. Смотаната Java ще снимам. Добре. Предлагате игри за компютъра. Ужас. Майко. Гледайте. Седно някакъв остров, където се забавляват. Добре. Само да видим гледката човек. Вижте. Колко малко островче. В сравнение с базата ни е там. Някъде. Добре. АФК сме. Както виждате, всичко върви. Прогресът ни за 100 видеа. Чудех се какво да снимам днес, защото от много време съм снимал. Айде бе, вече не ще стане ли нещо? Вече снимам 2 минути. Добре. И също така мога да ви кажа да се абонирате за канала и да оставите едно готино лайкче, макар че нямаше нищо мисля. Така, ето, аз съм 1, 2, 3, 4. Не мога да преброя. Ужас. Добре. Машина времето мисля, че е това, нямам представа. Не бе, защо? Ужас. Добре. Ей. Бързо. Добре. Не, ще има наводнение, мисля. Тежко, но бързо ще има наводнение. Ако се чува този газен звук, извинявам се. Тия стълбички са много малки. Да вземе да се разпинат. Тук. Ужас, мойко. Трябваше да влезна в къщата. Не знаех, че това ще има за обед. Бързо се лезе надолу. Не, прецаках се. Айде, надявам се видеото ви е харесало. Абонирайте се и лайкнете. Защото целта ни е пак да стигнем 100 абоната. Не 100 видеа, а 100 абоната.